Здравейте, аз съм Деси, вие сте с 6-то предаване на 15-минутното ток-шоу на Павел Колев. Днес на гости ни е Михаела Филева. Здравей! Здрасти! Как се чувстваш? Прекрасно! Кажи ни ти как започна да се занимаваш с музика, от каква възраст, ходила ли си на уроци? Моята любов към музиката датира много така назад във времето. Също на 6 годишна възраст започнах да свиря на пиано. Малко по малко обаче любовта ми така намери своето излияние въобще реализация в пеенето. Открих, че всъщност това е голямата ми страст. Имаш ли проекти за песни, в които да си акомпанираш сама и да пееш едновременно? Ами всъщност, когато пишем музика, това е начинът, по който това се случва, тъй като както пианото, така и гласа, това са инструментите, с които аз така най-лесно изразявам своята емоция. Така че да, те още не са проекти тогава, когато седнеш на пианото и изливаш емоцията си. Това е просто изливането на душата ти през клавишите и музиката. Относно X Factor, там достигна до големите концерти. Сама ли реши да участваш? Някой насърчи ли те? Как стана? Разбира се, че сама. Аз съм голямо момиче. И такива важни крачки и решения в живота се правят сам. Това е най-мъдрия и най-зрелия начин. Просто реших, че вече съм готова като артист и като отношение към музиката и вече имам достатъчно неща, които да покажа на хората и просто реших да се пробвам. В тази връзка достатъчно ли е на един музикант да има само глас? Нужни ли са и други таланти да си добър изпълнител? Разбира се, че е нужно. Аз винаги съм казвала, че колкото по-комплексен артист си, това е толкова по-добре за теб, толкова по-добре за публиката, за хората, които след това ще слушат твоята музика, защото първо ти предлагаш повече. Второ, винаги съм казвала, че да можеш да правиш едно нещо не е някакси достатъчно, защото правейки всичко останало, то те развива и ти дава възможността да ставаш все по-добър в това, което си избрал за свой път. Ако по-другояче казано или по-конкретно, ако да кажем музиката и пеенето е моя път, това, че да кажем, че съм занимавала с свирене на инструмент, че съм танцувала, че съм занимавала с актьорско майсторство, какво ли не, още това ми е давало много неща и предимства. Дава ти самоувереността и въобще самочувствието. Как тялото ти стои на сцена, такива неща, които според мен са доста важни. От X Factor поддържаш ли връзка с хората, с които си запознала там, с твоя ментор, с Мария Илева? Тя ни беше на гости и каза много неща за теб. Поддържаме до толкова, доколкото наистина с някои от тях останахме такива много близки наистина познати. Да кажа, приятели е силно казано, но наистина много такива близки и чисти познати. Тоест тя ти е останала човек оттам, на който можеш да имаш доверие и след това. Ами абсолютно, тя е много сърцата. Няма смисъл да коментирам това, че е изключителен професионалист, наистина разбира от работата си и немалко съвети ни е давала по пътя. Относно твоята музикална кариера, как се работи с Види Хлапето и Графа? Добре ли протича работата? Харесва ли си да работиш с тях? Знаеш, много е хубаво, защото ние сме едно такова музикално семейство. И много си помагаме и много се надъхваме, когато работим. Всъщност, Графа ми се обади малко след формата, той беше музикален продуцент там. И ми каза, искаш ли да станеш част от Monty Music. Предложи ми тогава всъщност да се включа в проекта с Били. И такова малко на шега нещата се случиха. И факт е, че наистина имаме много такава сходна обща енергия с тези хора там. Много такова еднакво музикоусещане и еднакъв начин да изразяваме себе си чрез музика. Според мен това ни помага много да работим добре заедно. Мислите ли да имате още съвместни проекти за бъдеще? Ами със сигурност. Ние работим нон-стоп в Монте, даже сега идвам оттам, от студиото. И когато някой влезе по време на твоята работа, често се случват, айде тук да вляза с една 16-ка, примерно да изрепирам нещо, казва Били, или пък айде тук да ти изпея аз рефрена. В творческия процес много е хубаво, когато наистина се намесват някакви такива различни хора с различна емоция, с различна енергия, защото нещата стават цветни и интересни. Какво мислиш за изгряващите български звезди? Има ли достатъчно места за изява? Те повечето са ми наистина приятели или пък колеги от X Factor. Много важно за това да се справяш в нашата реалност е това да знаеш как да се отнасяш с хората. Да не слагаш прекалена претенция зад моженето си, за да могат хората наистина да виждат теб и да те оценяват те, а не да вменяваш нещо, което ти самия предполагаш за себе си.
А за тази новата вълна българска музика, аз вече споменах, много съм щастлива наистина, че това нещо се случва и че въобще аз имам възможността да бъда част от тази цялата новата вълна. Много е хубаво, защото виждаш как хората започват да слушат алтернативна музика. И като не говоря само за поп, хип-хоп или R&B, защото артистите, които правят тази музика, правят и много по-различни и по-акустично звучащи проекти, където всъщност хората могат да се докоснат до много по-музикално звучащи неща. Относно образованието, ти в момента още ли учиш в музикалната академия? Да. Защото аз чух, че нещо с софтуерно инженерство. Завърших математическа гимназия. Да. Бях паралелка информатика и така естественият ход на събитията предполагаше аз да уча софтуерно инженерство. Не избягах така от коловоза и кандидатствах това след 12-ти клас. Но още на предварителните изпити изкарах такива доста високи оценки, които ми осигурих така сигурно място и че вече съм студент. И тогава си казах, липсва ми това удовлетворение, което търся. Иска ми се нещо, друго е това, което ми се прави. И тогава всъщност наистина послушах сърцето си и реших да опитам да кандидатствам в музикалната академия. Музиката винаги е била моя ход. Не съжаляваш, предполагам, не, това решение? Абсолютно не. Абсолютно не, защото знаеш ли, много е важно човек наистина да бъде щастлив с решенията, които взима в живота си. И съответно да носи отговорност, пък ако те не са до там правилни. Имаш ли домашен любимец? Имам във Велико Търново. Тук в София нямам, така че може би не знам как е отговора, дали имам или нямам. Имам си вкъщи, в истинското вкъщи. Ясно, нещо такова. Да. Имам котка. Котка. Да. Тя е такава със свободна душа. И го казвам преди простата причина, че просто тя сама дойде вкъщи, т.е. тя не е някаква породиста котка, напротив, такова съвсем улично пребиваващо същество, което дойде вкъщи. Така леко по-търновски, вместо дойде, ние казваме Доди. И всъщност котките ми се казват Доди, защото само Доди. Ясно. Да. Но тук си няма домашен любимец. От какви неща се вдъхновяваш? От всичко. Много банално звучи, но наистина от всичко. Вдъхновения могат да бъдат най-простичките неща, най-грандиозните. Достатъчно е просто, нали, да си достатъчно сенситивен и емоционален, за да може това да закачи онази струна в душата ти, която те накара да твориш. Участваш ли в процес на създаване на песента, писане на текст и така нататък? В различните проекти нещата се случват по различен начин. Много често щастието, че всъщност работя с графа, ми дава възможността да работя вече върху, така да се каже, грува на парчето, както ние казваме. Тоест, имаш вече готова мелодия, готов текст и остава ти да вложиш своята душа в него. Това се случва, когато правим нещо за кратки срокове или когато наистина просто граф е написал някоя песен, която е чул в главата си, че бъде добре изпята от мен. Тогава, когато наистина чувъркаме, така да се каже, някакви такива музикални цялости, тогава доста така активно се включваме и в писането на текста, и в писането на музиката, и в хармонията, и въобще в целия онзи процес, който прави музиката творчество. Сега сме ти подготвили едно блиц интервю. Аз ти задавам думи и Добре. ти трябва да ми кажеш първите асоциации, които идват нам с дадената дума. Добре. Първата дума ти е музика. Това няма как да кажа една дума. В смисъл първата. Живот. Знам ли? Страст. Любов. Нота. Музика. България. Дом. Екс-фактор. Прекрасни хора. Блясък. В очите. Мир. Спокойствие. Коктейл. Приятна компания. Роза. Отново ще кажа любов. Цвят. Емоция. Красота. Приятели. Вода. Живот. Почивка. Няма такова нещо. Инструмент. Пиан. Усмивка. Всеки ден. Има малко въпрос за теб от Фейсбук. Питате Анти Савчева. Не, тук по-скоро ти прави комплимент за уникалната ви снимка, която сме качили с Павел. Благодаря. Петя те пита, освен с музиката, с какво обичала да занимава като дете? Истината е, че аз в детските си години опитвах от всичко, свързано с приложни, сценични изкуства, спортове. Вече споменах, че всъщност доста дълги години занимавах с танци, но пак това е някакси доста близо до музиката.
Танцувах, може би в най-дългия период от време, спортни танци. И вече в така края, когато вече търсих разнообразието като тинейджър, опитвах малко хип-хоп танци, малко модерен балет, такива разни интереснички нещица. Петко те пита, коя ти е любимата песен? Това беше наистина много трудно. Музиката въобще, това е наистина емоцията, която хората по някакъв начин ти предават. Мога да кажа, примерно, коя песента, която бих си пуснала в момента, но песента, която ми е любима, това се сменя периодично с времето. Някой твой идол имаш ли, на който подражаваш или който ти е като рол модел? В момента с подражанието, те са много назад във времето, още когато си се учил да изграждаш себе си като стил и като артист. В момента има много артисти, на които се възхищавам и които така съвсем откровено ценя, че въобще са там някъде, за да ти дават летват и нивото, което би искал да стигнеш. Кефа се много на Ерика Баду, на Джил Скот. Сега много харесвам новия албум на Джастин Тимбърлейк, напоследък го слушам наистина непрестанно. Много харесвам Мария Илиева, ако говорим за родната сцена. Графа, разбира се, защото той ми е толкова такъв отблизо пример, точно как трябва да се случват нещата и точно отношението на един успял човек. Такива разни хора, които наистина имат отношение към музиката, достатъчно добри музиканти, в същото време са прекрасни като хора, имат душа и оная светлина в сърцето, която те кара наистина да им симпатизираш по някакъв начин. Тоест пак хора с комплексни качества. Да, аз казах вече, според мен наистина това е много важно, защото това те развива. Правейки много неща и можейки много неща, това ти дава един такъв по-широк светоглед и много по-широка възможност да се докосваш и да докосваш. Лъси те пита, уникални сте, искам да питам Михаела какво става с конкурса за ДЗП-то, да разкаже по-подробно. Това е един проект, в който аз така съвсем инцидентно се включих, по покана съответно на Данон. Те искат да направят една такава много различна и цветна реклама, чрез която всъщност да въплатят музика, търсенето на нови лица и нови артисти в един наистина такъв много свеж и много цветен проект, който съвсем скоро ще бъде факт, ще може да се чуе. Това, което се случва, Луси, мисля, че се казваше момичето, е всъщност това, че вече са избрани тримата артиста, които ще бъдат гласове на Порчето, Пандата и Прасето. С тях вече записахме трак, направихме и видеото и на 29-ти този месец ще бъде официално пуснат. Дари Цанева те пита, би ли могла да изпее цялата песен от вас на английски? Едва ли би могла да изпееш цялата, но може би... Сега да изпее ли по принцип дали бих могла? Сега. Добре, мога да изпея, не знам, примерно началото. Примерно. Добре. Наблюдавам те от определено време, изкушаваш ме всеки поглед, всеки жест, изпитваш ме до кога така, дали ще издържа твоя любовен тест. Може да пожелаш нещо и на нашите зрители? На вашите зрители пожелавам много хубави летни емоции. Пожелавам ви много хубава музика, която да ви вдъхновява, за да преживявате все по-цветни неща. И такива разни хубави неща, които да ги вдъхновяват и да ги накарат да съберат много енергия, за да може есента да е по-хубав. Благодарим ти много за участието ни. Нека ми подобърка. И аз ти благодаря. Благодарим и на Майбар за любезното съдействие и до нови срещи. Не знам къде трябва да мятам. Така. Имаш малък син Филип, който даже е тук с нас. Как успяваш да си разпределяш времето, да намираш време и за него, и за професионалните ти ангажименти? В интерес на истината, сега съм по-свободен. Лятото театрите не работят, все още и не снимам, така че успявам с него да се занимавам. Излизаме в парка. Професионалната музикална сцена започнах с група Кафе 2002 година. Това са майко ми колко време назад. Доста не малко и мога да кажа, че съм имал супер трудни моменти. Имал съм моменти на много добра известност, но никаква работа. Имал съм моменти на не много добра известност и много работа.